Народно читалище Отец Паисий 1910. Основно училище Христо Смирненски, село Ореховица представят 24 май – Ден на славянската писменост и култура. Двамата солунски братя Кирил и Методий, създатели и разпространители на първата славянска азбука. Те са родени в Солун, Византия през 9 век в 9-членното семейство на високопоставения военен управител Лъв и жена му Мария. Методий е по-големия брат, роден през 810 година. Константин е роден през 827 година и към края на живота си приема името Кирил. Градът на солунските двама братя все още пази духът на Кирил и Методий. Глаголицата. През 855 година Кирил и Методий създават глаголицата, славянската азбука. Кирилицата е създадена в края на 9 век и се свърза с книжовници от Преславската книжовна школа. Учениците на Кирил и Методий: Климент, Наум, Сава, Гораст, Ангеларий. След много премеждия, Климент, Наум и Ангеларий достигат до българските земи в Белград, тогава българско владение. Те били посрещнати от пратеници на княз Борис I и доведени в Плиска. В резултат на дейността на учениците на Кирил и Методий, България се издига като пръв мощен център на славянската писменост. Днес на кирилица пишат не само българите, а общо около 200 милиона души. За първи път празникът на светите братя се чества на 11 май 1851 година в епархийското училище Свети Кирил и Методий, град Пловдив, по инициатива на Найден Геров. Днес празника се отбелязва в много държави – Русия, Украйна, Беларус, Северна Македония, Сърбия, Черна гора, Чехия, Словакия и други. В България светите братя Кирил и Методий се отбелязват на два празника. 11 май като църковен празник на светците и 24 май като светски празник, Ден на българската азбука, просвета и култура. През 1892 година Стоян Михайловски написва текста на всеучилищния химн, познат на всички българи с първия си стих: „Върви, народе възродени“. На 11 май 1901 година Панайот Пипков създава музиката към химна, който звучи и днес. Уважаеми господин директор, учители, читалищни дейци, следвайте неуморно мисията завещана ви от предците, да образовате децата ни, да посеете в тях нравствени и духовни ценности. Гордейте се, деца, че сте наследници на такъв народ и празнувайте празника на своя звучен и красив език. Честит 24 май!